Милована Христова. Мани. Супер, готова съм. Обръщам колата и идвам. Лек. Нямам. Винаги се надъхвам преди представление и си казвам, давай, ще ги разбиеш. И също така и загрявам. Завърших при професор доктор Ивайло Христов 2025 година. Любимата ми роля е на госпожа Пичъм от Опера за 3 гроша на Бертолт Брехт. Номинации имам една от наградите най-най-най в надвис. От Пловдив съм. Родена съм на 30 юни 2001 година. Зодия Рак. Любов, доверие и приятелство. Суши. Обичам да танцувам и да пея. Мисля, че се справям добре и още от много ранна детска възраст започнах с уроците по английски и това е чужди език, който владея и до ден днешен. Ролята на Елица от Време разделно. Прекрасно, много мотивиращо и с такъв вожд като Бина Харалампиева няма как да е по-добре.